пространство пред Мисиджан. Срещу него е Манолев. Мисиджан прави финтове, сменя посоката Мисиджан и центрира към далечната града. Удар с глава, 3-2 за Лудогорец. Обратно е на лице Яков Швиерчок в 88-та минута. Прави резултата 3-2. Луда радост за лудогорци. Яков Швиерчок ще се окаже очевидно големия герой за състава от Разград. Влезе като резерва и отбеляза 2 гола за удоволствие на Ангел Петричев и целия щаб на Лудогорец. Чорбаджийски опита да направи шпагат. Чорбаджийски и това е изравнителен гол. Лудогорец се връща в матча. 51 минута. Яков Швиерчок 1-1. Отлично. Сцени Мауридес просто е вън от кожата си, успокояван от Хорхе Браун. Лично мнение. Вижте какво прави Козмин Моци. Нямаше нужда румънеца да прави така срещу феновете на ЦСКА. Мауридес реагира веднага. Защо се получиха тези неща, наистина не бива. Обяснява Мауридес, но реакцията му беше провокирана от това, което направи Козмин Моци по-рано. Всичко вече се отложи спокойно. Няма да се стига до... Засилва се Козмин Моци, удар на Моци, 1-1. Лудогорец изравнява резултата в 34-та минута, след като беше отсъдена Дуспа за нарушение на Александър Дюгеров срещу Марцелиньо в наказателното поле, а Моци възстанови равенството. ЦСКА Лудогорец 1-1. В средата на вратата изпрати топ. Моци и това е 2-0 за Лудогорец. В тази 80-та минута Лудогорец повежда с 2-0. Ще поизнерви феновете на сините Козмин Моци. Подобна реакция видяхме от него и в един матч между Лудогорец и ЦСКА в Разград. Може да получи и санкция Козмин Моци за тази си радост пред агитката на съперника. Нахуха фенове на пистата на стадион Васил Левски. Опитват се да се справят стюардите с нахуващите привърженици на сините. Ще донесе това много сериозна санкция за Левски. Защо му беше на Козмин Моци да предизвиква по подобен начин публиката на съперника? Но аз съм на мнение, че защитника на Левски действаше чисто тук. Тъй или иначе за топката застава Козмин Моци, който избира противоположния ъгъл и Лудогорец изравнява в 16-та минута. Сега Моци провокира феновете на Левски. Явно и той изнервен от многобройните освирквания от началото на матча. Левски и Лудогорец 1-1 за 16 минути. Видяхме 2 гола. Какво по-хубаво от това, след като Левски... И това нещо трябва да се изкорени, особено от чужди футболисти. Защото когато един българин отиде в чужбина да играе, за едно такова нещо ще го смачкат и ще му съсипят кариерата. Още веднъж е реакцията на Светослав Дяков. Тук Светослав Дяков наплю Борислав Стойчев. Реакция. Тук ще има нов сигнал и ново нарушение в полза на Лудогорец. Този път на границата на наказателното поле. И жълт картон за Тони Силва. Озадачен поглед на крилото на ЦСКА.
не е голяма изненада, но е факт, че това меко извеждащо подаване бе на път да изведе футболист на Лудогорец в много опасна зона. Ето как Йордан Минев се беше включил. Тони Силва наруши равновесието на левия защитник на Лудогорец, не му позволи да овладее топката и имаше късмет, че всичко това се случи извън наказателното поле. Е готов да стреля. Има сигнал за това. Удар на Ешпинио 1-1. Изключително изпълнение в 37-та минута на Фабио Ешпинио. И ето, че Лудогорец отговаря на предизвикателството. Самочувствие на гостите в този мач. Човек по-малко. Лудогорец показва, че не се притеснява по никакъв начин от това, че на българска армия са готови на битка, на война, както се изрази Стойчо Младенов. Хвърлен предмет. Дали това не е дори камък в ръката на Фабио Ешпинио? Не бе хубава и неговата реакция, тъй като след попадението Ешпинио отиде да се радва точно пред фенове на ЦСКА, очевидно провокирайки ги, но това по всичко изглежда е камък. Вече е в ръката на Таско Тасков. Това вече... Ето този подход на Кайсара. Не можем да търсим единствено чисто футболна логика. Виждаме тук жест, който говори сам по себе си. Средния пръст е единствения в тази конфигурация, който не подхожда на фейрплея. Николай Бодуров обаче реши да изпрати топката към страничната линия. Защото Чернялскас може би щеше да закъснее. Спречкване между Вандерсон и Рафаел Енрике. Ще има и такива епизоди, няма как. Матч е от огромно значение, стана дума. Каранга и той се намеси. Вандерсон тук изблъска едно от децата, които гонят топките, и това провокира реакцията на Рафаел Енрике. Не бива така. Вандерсон не трябваше да действа по този начин. Днес се получи 3-1 от титла, 70 години Лудогорец и откриване на трибуна. Не ви ли стане малко необидно, че имаше празни места на стадиона? Така че ти говориш някакви глупости. Нещо, ако искаш да ходим да прегледаме филматериалите,